Ох, чудесно да си да тръгне някъде уикенда, но аз съм си на много уютно място и любимо. Да. Сега и ние ще тръгнем, уважаеми зрители, към необятните дълбини на кулинарията. Днес ще приготвим нещо много вкусно и лесно, като ще ви дам различни алтернативи на това как може да си употребите. Примерно, свареното пилешко месо, което ви е останало за супа и ще прецени, че е повече. Или по-малкото на брой пиле, което ви е останало, но пък трябва да храните повече хора с него. Ще го направим в комбинация с един много известен и все по-популярен сос. Алфредо се нарича. Това е един страхотен италиански сос, за които съставките Сметанов, са... Сметанов, нали? Бял такъв, да, сос. Съставките са му абсолютно лесно достъпни, приготвя се лесно и е много подходящ както за пиле, така и за паста. Дори вече, не вече, то от много давна има и варианти на пица го добавят, но с пиле със сигурност за мен е най-добрата комбинация. Неговите съставки в основата какви са? Чесън, сметана, копър, сол и пипер. Това е изключително лесно, много вкусно, няма какво да му се сбърка. И сега, ето вариантите, в които. Аз, ако трябва да съм честна, на мен от вчерашната рецепта ми останаха тези три картофа. Кажи речи за никъде. Да. Затова сега... Да. Да, също така я малко сварено пиле, имам две пилешки филета. И сега ще видите как ще направим малко повече неща. Започваме с чесъна в леко загрят тиган, защото знаем, чесъна много бързо прегаря, но пък когато е леко го загреем предварително, той, неговия аромат се отпуска много повече. Mm. Слагам чесъна, в единия тиган ще сложа съответно пиленцето, свареното, което е. В другия пък ще добавя, ето тук съм запекла едно пиле само на тиган, ще го сложа и него. Сега ще взема копър, слагаме и от него. Пропуснах, освен чесъна, копъра, сметаната, другата съставка, която пропуснах да ви кажа, това е пармезана. Къде Италия без пармезана? Не, никъде не сме. Да, слагам и копъра, усилвам си вече тиганите и ето сега добавям от сметаната. Не е много количество, тъй като не ми трябва в случая. Не ми трябва да бъде толкова да много плува сос. В сос, да. Ето така. И сега добавям пармезана. Много търпеливо го оставям да закъкри лекичко. Той ще сгъсти ли соса или не? Да, няма да сметаната, пармезана задължително ще сгъстят. Това е малко по-важното да го наблюдаваме. Може да има нужда да се разреди. Искаш ли да бъркам нещо или не? Ами може само да ги наблюдаваш, но какво ще направя с тях? Когато стане... Когато стане това пиле готово, ето тук ще си подготвя един картоф от тези, който леко ще издълбая. Ето така. Значи ако имаме ти ползваш тези, които са ти останали от вчера, да. Но ако имаме по-големи картофи... Точно така. Съответно, сега това ще го добавя. Няма, по принцип, да го свърлим никога, соса, да. Но него ще го добавя. Другото нещо, което много искам да направя и да ви покажа, ако не искате по този начин да го ядете, пък имате пиле, което е ето така филе, да го направим малко по-интересно, като един от сварените ни картофи го взимам. Натискам го много хубаво, ето така да стане плоско. Да. Виж как става, максимално тънко, най-добре. Поръсвам със сол, ето така. И го слагам във фурната за около 15 минути, не повече. За да стане леко хрупкавко. Да, не. Ето виж как става. Да. Него пък ще го използвам за това пиле. Ето добре. Това. Вече виж как покъкри. Ние сега ще го печем, за това си позволявам да го дръпна. И що ще го печем? То не е ли... Да. Чакай, че и аз. Да. Но ето така, ако го направим... Ако имате по-голям картоф, ще има по-голяма дупчица и ще стане още по-симпатично. Да, слагаме го в една тава и отгоре, тъй като аз имам и малко кашкавал тук също, ще му сложа и кашкавал и леко ще го запечем. Това са двата варианта, които исках да ви покажа за пилето и соса алфредо. Виж колко лесно се приготвя, нищо не ни коства. И сега още едно друго лесно. Докато, примерно, сосовете се правят, може да имате времето, в което си направите едни много лесни гризини. Никой не бърка, когато използва бутер тесто, което да намажем леко с разбит жълтък. И тук на ето това ренде съм си нарязала малко тиквички. Поставям ето така от тиквичките. Виж колко лесно става. И сега с тази част затварям. Леко притискам отстрани все пак да не излязат тиквичките. И така издърпвам и усуквам. Да. По този начин си правя цялото бутер тесто. То също се пече за 15 минути. Няма ли да го мажем или... Сега. Да. Отгоре го намазваме с още малко разбит жълтък.
И някой, ако иска, може да си го поръси с нещо или да разбира си постави се, в случая, така. Аз ще го поръся с малко сол, защото не е достатъчно солено. И така продължавате с направата на гризините. И тук съм приготвила една много лесна разядка, която искам да ви покажа. Умишлено не я правя сега в ефир. Това са сушени домати с крема сирене, почти в равни количества. За мен се получава най-вкусно. Просто ги пасирате хубаво и с тези гризини стават страхотни. Другата идея, която исках да ви дам е, ето такива камъни, продават се навсякъде. Когато искате някакви нещо... вулканични ли са какви? Не, най-обикновени декоративни камъни се водят. Хубаво, като си ги измиете, загряваме ги в фурната и когато имаме нещо топло за сервиране, което не позволява то те да залепнат отдолу. Е много ефектно, ето Светле. Така може да си ги, направите. И последно, не знам колко време имам, дано да имам, искам само да завърша ето това пиле, което тук имаме този хрупкав картоф, да, за който вече показахме как става. Разрязвам пилето, което ни е напълно сготвено и него ще го поставя ето така в единия край. И сега от соса, който е останал тук също, разбърквам го лесно, много бързо. По принцип е хубаво за този сос да се използва масло, защото когато се използва в случая слънчогледова мазнина, има по-голяма вероятност да така нареченото сплитне. Да. Затова просто разбърквате хубаво и ето така си го декорирате набързо. Ами, Светле, фантастично изглеждат. Аз всеки път го казвам, но то всеки път е така. Пилето не ме изкушава, но гризините нямам търпение да опитам. Добре.